Знаеш ли, че дишането през устата буквално може да съсипе зъбите ти, дори да ги миеш редовно? Когато спиш с отворена уста, въздухът постоянно минава през нея. Това изсушава устната кухина и намалява слюнката. А именно слюнката е естествената защита на зъбите. Тя не е просто течност. Тя неутрализира киселините, премахва бактериите и предпазва емайла от разрушаване. Но когато устата е суха цяла нощ, тази защита буквално изчезва. А резултатът – по-бързо развиващи се кариеси, по-чувствителни венци, лош дъх и усещане, че колкото и да се грижиш за зъбите си, нещо все не е наред. А всъщност причината е често в начина, по който дишаш. Когато устата е отворена, въздухът влиза директно, без филтрация, без увлажняване и без естествена защита. Но ако върнеш тялото си към носовото дишане, възстановяваш тази бариера, защото устата остава влажна, а слюнката си върши работата. Аз започнах да използвам лепенките за уста на Noseway. Те държат устата затворена през нощта и те карат да дишаш през носа. Естествено, без усилие и без лекарства. Още след няколко нощи разликата се усеща. Няма сухота, няма неприятен дъх, а зъбите сутрин се усещат чисти и свежи. И сега е перфектният момент да ги пробваш. Noseway.bg има ранен черен петък с до 50% намаление. Влеза в линка в биото и усети разликата още утре вечер.